Ето какво изпускаш в Uxo Detailing. Стъпка по стъпка. Първо, основно прахосмокиране. Изваждаме стелките и минаваме навсякъде. Между седалките, под тях, багажника, дори отворите на вентилацията. Нищо не остава недокоснато. Второ, парочистене на салона. Панти, въздуховоди, мокет, тапицерия, кожа. С богом бактерии и миризми. Трето, пране на седалки и мокет. Дълбоко почистване и подхранване, като нови. Четвърто, табло, волан и врати, почистени и защитени с UV и антистатик. Пето, стъкла, без следи, само блясък. Шесто, миризми, не замаскираме, премахваме, истинска свежест. А сега външната магия. Първо, джанти и арки, обезмасляване и детайлиране до съвършенство. Второ, активна пяна и основно измиване, метод с 2 кофи, без дръскотини, само чистота. Трето, подсушаване, без капки, без следи. Четвърто, керамична защита, до 12 месеца защита и блясък. Пето, финален оглед, без компромис. Колата ти е като нова, не просто почистване. Даваме нов живот на автомобила ти. Свържи се с нас и почувствай разликата.